Банка АД, поради което на основание член 116, алинея 1, точка 1 и точка 9, връзка член 115, връзка член 54 от НК, присъжда на лишаване от свобода за срок от 20 години. Признава подсъдимият Симеонов с установена по делото самоличност за виновен в това, че на неустановена дата през месец юли 2013 година в град Павел Баня придобил чрез закупуване от неустановени лица и до 23 септември 2013 година в град Сливен държал огнестрелно оръжие, един брой пистолет марка Макаров с заличени номера, калибър 9x18, българско производство на фирма Арсенал и боеприпаси за огнестрелно оръжие, 11 броя патрони, калибър 9x18, без да има за това надлежно разрешение, поради което на основание член 339, алинея 1, връзка член 54 от НК го осъжда на лишаване от свобода за срок от 4 години. Налага на основание член 23, алинея 1 от НК на подсъдимият Симеонов общо наказание в размер на най-тежкото в определението му, а именно лишаване от свобода за срок от 20 години. Определя на основание член 61, точка 2, връзка член 60, алинея 1 от ЗИНС, подсъдимият Симеонов да изтърпи така наложеното наказание лишаване от свобода за затвор при първоначален срок. Изхода на основание член 59, алинея 1, връзка алинея 2 от НК, времето, през което подсъдимият Симеонов е бил задържан в настоящо наказателно производство, считано на 25.9.2013 година до влизане на присъдата в сила. Осъжда подсъдимият Симеонов да заплати на Йовчев Йовчев, Злати Йовчев, Кремен Григоренко, обезщетение за претърпени от тях неимуществени вреди, произходящи от позволено увреждане в размер на 100 000 лева. Ведно със законната лихва върху тези суми, считано от 23.9.2013 до окончателното изключение. Отнема в полза на държавата веществено доказателство пистолет Макаров с заличени фабрични номера, калибър 9x18 и 2 броя пълнители за същия пистолет. Установява след влизане в сила на присъдата веществените доказателства: един брой дънков панталон, един брой блуза с къс ръкав с емблема Лакоста, един брой риза с дълъг ръкав, един брой шапка с къс ръка, един брой черна мъжка чанчичка, мобилен телефон Nokia и другия мобилен телефон, с снимкарите по тях да се върнат към подсъдими. Веществени доказателства: един брой какао с дълъг ръкав, един брой бяла фанела с къс ръкав, един брой бял сутен да се върнат на Йовче Йовче, Злати Йовче, Кремен Григоренко като наследници на починалата Йовчева. Веществените доказателства: 3 броя картини носен кърпи, един брой проектил, един брой гилза, иззети от местопроизшествието, като се унищожат. Осъжда Любомир Симеонов да заплати на частни обвинители Йовче Йовче сумата от 2500 лева, а на всеки от гражданските лица и частни обвинители Злати Йовче и Кремен Григоренко сума от 500 лева разноска по делото. Осъжда подсъдимият Симеонов с установена по делото самоличност да заплати в полза на държавата дължимата държавна такса върху уважение размера на граждански иск от 12 000 лева, както и направените разноски по делото, от които 290 разноски в съдебната фаза по сметка на окръжен съд Бургас, 1554